Искате ли да ви разкажа един пример за последното детенце, с което работя? Майката дойде при мен, като ми описа състоянието на детето, аз се запознах лично с него. Действително, той имаше доста проблеми. Какво беше интересното? Майката каза, става много агресивен. 1 час преди да отиде в тоалетна и също така час и половина, когато огладнее, преди да дойде времето за хранене, той също проявява много агресия. Следователно, първото нещо, за което бихме могли да се сетим, е да проверим какво е състоянието на неговите черва. И какъв е резултата? Майката пусна по мое настояване изследване на микробиома и наистина аз видях изключително голяма чревна дисбиоза, т.е. липсващи цели семейства полезни бактерии и съответно преобладаващи много патогени, които създават съответно възпаления в тялото. Част от тях са причина за болката, която може да изпитва човек. Така че много правилно беше моята насока и настояване да започнем да работим с микробиома. Същевременно обаче, ние имаме и нервно активен микробиом, т.е. бактерии, които отговарят как ще произвежда нашето тяло серотонин, габа, допамин и още редица други невротрансмитери, т.е. предаватели на информация, която основно се осъществява между червата и мозъка. Затова е наречена връзката черва-мозък. И тя е изключително ключова да се работи по нея, когато децата са с аутизъм. Още първия месец, след като предприехме мерки с майката да подобрим състоянието на червата на детенцето и на чревните бактерии, тя ми каза, че след първия месец психолога и логопеда отново са се съгласили да работят с детето, тъй като то е драстично по-спокойно, няма тази изявена агресия с чупене на предмети и други. Така че ние започнахме стъпка по стъпка, ще стигнем в работата си до нервно-активната микробиота, но на този етап следваме да подобрим състоянието на чревния микробиом. Така че това е един от успешните, последния казах, разбира се, затова давам този пример, случаи, в които забелязваме положителна промяна на поведението, още след като сме започнали работа с червата. Свържете се с мен, ако искате да започнем да работим с вашето дете от основата, от зараждането на неговия проблем. И аз смятам, че ако вие сте търпеливи, в рамките на 1 година биха могли да настъпят доста подобрения.